Той е толкова, че вече си имаме мивка, така сме се направили кръстата, цялата кръста. Да. Кой? Мен? Мене всички ме познават в света на Николчето. Аз научих видеята, да. Много хубаво съм си изкривила сама. И днес да поговорим за 3 август. Днес сме 28 август, но 3 август беше най-хубавият празник. И толкова нямах чудност, че стаята ми беше много хубава за 3 август, но че си го запазя това видео, как съм го правила. Да. И днес да поговорим за малко за стаячката ми. Да. Така че, хайде да седме некъде в моята стая и да си поговорим за темата. Каква е за моята стая? Заглавие пестете. Не заглавие. Заглавие. Айде. Сега започваме да писаме. Нали трябва да писате заглавието. Днес искам да поговоря за темата стая. Темата стая се учиме. След се чуеме за 3 часа, че не сте станали. Готово стана много бързо. Днес темата за стаята. Ако бях направила клип за 3 август, ще си да е много уникално. Да. Всеки може да гледа това видео с мен. И това, че е много хубаво. Всичките хора може да правят каквото си искат, но аз не. И другите. Да. Всички ме питат какво правят всеки месец тук. Нищо, много съм ходила. Така. Да ви кажа. Да ви кажа, няма много тъй. Нищо